отрасъл. И бизнесът трябва да има ангажимент. Ние винаги сме били ръка за ръка. Но обаче има ли сега собственици в туризма, които отиват и казват, ние ще платим за обучение на кадри, които после вземаме при нас на работа? Това е практика от много години. Даже Верига хотели има, които имат много тесни контакти и с колежа по туризъм, и с икономически университети. Ето и последния ми пример с ДДС-то, което стана. Ние сме част от Европейския съюз. Може ли в такива други развити държави, където ДДС-то е далеч по-ниско от нашото, което беше 9%, а сега да го вдигнат на 20%? Това е безумие. Вие намирате ли кадри за вашите обекти? В градските хотели предимно българи работят, а предвид това, че са целогодишни обекти и по-лесно се задържат, изпращайки сезона, ние, работейки с тези кадри, ние имаме много добър казино туризъм, т.е. толкова дадености, както и ние обичаме да казваме газен по злато, и минерални извори, и спа. И даже миналата година имаше много случаи, в които липсваха полети, но туристите правиха всевъзможни схеми и комбинации само и само да дойдат на нашото Черно море. Кацат в Истанбул, в Букурещ, правят си вътрешни трансфери, само и само да дойдат при нас. Тази тенденция продължава ли сега? Най-вероятно. Летище Варна ни казват, че имат повече полети. Живот и здрави, дано да сме живи да видим и магистрала Хемус или магистрала Черно море, които са изключително важни за нашето Черноморие. Туризма трябва да е политика на цялата държава, защото всички сме свидетели, че туризма храни цялата ни страна. Радио Варна 103,4 МГц за Варна. Talking to a ghost. I'm always waiting for the sound. Maybe that's what hurts the most. I never really hear you now. What if I expect too much? Maybe that's what brings me down.